Здравейте хора, аз съм Дорфикса и днес играем GTA и ще се опитаме да убием някого и да се съберем материали. Това сигурно е село. Трябва да е село. Това какво е? Нямам никакви пари. Тук се купуват къщи. И ще излезнем от някъде. И сега ходим натам. Да, ето нагоре. Извинете за лага, не съм играл и не знам защо. Той иска да играем. Да го приема ли? Добре, няма да приемам и продължавам да си търся. Тук има ли нещо? Има чест. Яко пържоли. TNT-то да го взимам ли? И това да го взимам ли? И това. И това ще го взема. Това няма да го взимам и ще имам. Слагам каската и тръгвам. И така. Стига бе, никъде тук няма чест. Намерих само един чест. Тук няма. Тук няма. Да фак. Къде има честове? Тук няма. Тук няма. И този клип ще бъде по-малък, защото няма да снимам много. Ще се опитам да убия някой или мен ще ме убият, не знам. Ще се опитам. Много яко чест. Добре, това го взимам, това го взимам, това го взимам и това. Това да го взимам ли? И продължаваме напред. Против няма да я взимам. Слушай си бутушките. Изненада. О, Team Gamers TV. Иво, дойде? О, здравей. Здравейте хора. Team Gamers TV. Иво, дойде. Не знам кога, но сега дойде. И не знам защо дойде. Добре. Той ще седи при нас. Изненада. Трябваше да вземеш TNT. Аз имам TNT. От другия че си. Взе го? Добре, това не знам какво беше. Някой се стреля. За тебе. Никой ме не стреля. Еми, той се е скрил. Аз направих така. Значи ти стреля. Тук не знам сега откъде се излезна. Знаеш откъде? Иво. Как да не знаеш, бе? Но ти си излезнал това. Добре, а откъде да излезна с другите? Тук не съм идвал. И аз тук не съм идвал. Не знам защо. Паркинг? Не разбрах, че е паркинг. Ще се опитам да излезна. От тук. Аха. Чакай. Ще прескоча тук. Добре, хора, аз излезнах тук и сега тук съм на магистрала. Влизаме тук. Дали има често. Тук май няма. Влиза. И ще видим тук. Тук трябва да има честове. Да. Да, тук трябва да има. Тук нали минали епизод идва. Да, тук минали епизод идвахме. Ето тук. На къде? Ето тук. Добре, хора, аз пауза за малкото, когато намеря. И тук съм, хора, намерих чест. Охо, има запалка, имам това, стрели. Това ми не трябва. И кола, да взимам ли? Да. Добре, взимам и кола и тръгвам. Запалката не знам за какво ми е. Влизам тук. Дали има нещо. Извинете, ако като натиснах пауза, не съм си изказал. Натиснах пауза бързо.
И тук няма нищо, нали? Видя вътре. Защо няма нищо? Къде са честовете? Тук какво може да се купува? Добре, излизаме от този апартамент. Търсим друг. Тук може да се купи и апартамент, ама нямаме толкова пари. Така ли беше? Да. И продължаваме. Сега да видим къде има чест. Дали тук има чест? Не, тук няма. Тук това е GS. Не знам какво означава. Излизаме тук. Как се го направи? И сега ще влезем ето тук. Трябва да има чест. Ето чест. Великата китайска стена. Тук има. Това го взимам. Честплейт. Кое? Честплейт. Това. Честплейт, да. Това ли? Да. Взимаме това. Това ли го взимаме? Вземи го. Добре, слагам си нагръдника и почти съм айрон. Талонките. Добре. Тук трябваше да влезнем. И да видим тук. Ето входа. Има и чест! Браво! Браво! Защо няма нищо? Някой ги е взел? И да видим тук. Тук няма честове. Как ще минем тук? Извинете. Да видим тук. Тук има. Охо, има си добри работи. Добре. Взимам стрелите, взимам TNT-то, взимам това. Това да го взимам ли? Кое? Да. Всичко взимам. Тортите? Да, всичко. Без това. Без това. Добре, тръгваме. Добре, няма да мога да излезем тук, нито тук. Скоро ще играем и с Иво, King Gamers TV и SWAT-TX. Той сега в момента го няма. Добре, излизаме бързо. Добре, и влизаме в друг. Къде да видя? Къде? Не знам. Еми, хора, не успяхме да убием никой не намерихме. Ние сме само двама и... Какво да кажа, в другия епизод сигурно ще се опитаме да намерим някого или да играем мултиплеер с SWAT-TX или Иво. И... какво? Това беше от мен. Очаквайте с нови епизоди с проект в Киберплей. И с SWAT-TX ще строим този проект. Очаквайте още епизоди на GTA. Това е епизод 2. И довиждане.